Добре, последно записваме каквото стане. Здравейте! В това видео ще видите осъществяването на една моя цел, а именно да направим детска къща, тип детска градина, която се намира на село, тук в село Неофит Рилски. Останете до края на видеото, за да видите обиколка на детската къща. Първо ще ви покажа вънка огромния ни двор, какви съоръжения имаме, какви неща, какви забавления има за децата. След това ще влезем вътре и ще ви покажа как сме подредили, защо сме подредили по определен начин, какви занимания, какви материали има за деца. Останете до края на видеото. На първо място имаме един огромен двор. Аз не знам детска градина, която да има толкова огромен двор, близо 2 декара, нали така? Да. 2 декара е така наречения ни въжен парк. Аз такъв въжен парк в нито една детска градина не съм видала. Ще сложа отстрани кадри да видите всъщност какво се случва тук. Значи тук се вързват децата с колани. Чакай само аз да се кача, че оператор първи се качи. Вързват се децата на колани и започват да се катерят. Качват се, стигат до онази точка там и оттам се пускат надолу и оттам пак има друго предизвикателство и препятствие, качват се нагоре и се пускат. И така могат да обикалят до безкрай. И това е нещо, което е много развиващо за децата, помага за баланс, за координация, за преодоляване на страхове, защото има много деца, които, особено по-малките, така ги престрашава, особено като се качат горе. Моя син на 3 години и половина в началото се хващаше там горе за лоста и няма мърдане оттам, но пък с времето свикна и сега преспокойно се качва и се пуска и това е нещо, което двигателно много помага за децата, а пък за нас е много важно децата да се движат, да спортуват и да изградят добра двигателна култура. Имаме една малка врата, на която децата играят с футболна топка. Не е кой знае какво, обаче е много забавно. Особено когато възрастен се включи в играта. Продължаваме. Слънцето залязва. Така, това ни е шатричката, която сега лятно време беше много така, много я опозотворявахме. Когато е топло, децата си хапват понякога тук, а лятно време, когато времето беше топло, дори децата спяха ето тук. Слагахме им едни дюшеци и спяха тук. В коя детска градина в България има такова нещо? Само при нас. Дори ще сложа една снимка да видите как децата спинкат тук на въздух. И това ни е огромния ни батут. Аз такъв огромен батут също не съм виждала в друга детска градина. Пишете долу в коментарите, ако някъде има. Не знам колко е голям този батут, но беше най-големия, който успяхме да намерим. И децата страшно много се забавляват тук. Както казах, двигателната култура е нещо много важно. Така, продължаваме напред. Тук имаме люлка, 2 люлки с парзалка. Нещо, което смятам, че задължително трябва да присъства в детска градина. Тук се приближаваме вече към самата къща. И тук имаме един кът, който е любим на децата. На пръв поглед не изглежда кой знае какво, обаче наистина много деца тук си прекарат много време. Искам да отбележа, че всъщност децата... Искам да отбележа, че децата ги държим възможно най-много време навънка. Сутрин имат едно излизане, където може би около 2 часа и половина са навън, ако времето е хубаво. То дори да не е хубаво времето, пак са навън, обличаме се добре и в обедно време, след като се наспят, отново излизат навънка. Така, това е пясъчник. Любимия кът на децата. Та-да-да-дам! Пак казвам, не е кой знае какво, обаче това място прави чудеса. Това е кухнята на децата. Както виждате, имат всякакви пособия. Ела тук също да снимаш. Имат си черпаци, чаши, тенджери, лъжици и всякакви приспособления. Също така имат дори макарончета. Тези тебешири не са за тук, но ще ги махнем. Имат си царевичка, имат си боб, за да могат да готвят. Тук има пръст, черен на цвят, а тук има цвята, който е оранжевеещ на цвят.
И децата страшно много обичат да готвят, да се калят. Ние им позволяваме. Тук не е забранено да се калят, да се мърсят. Дори ще сложа кадри, за да видите. Тук имаме 2 колички с топки, въженца. Така че имат голяма свобода във двора децата да си играят. Продължи. Напред. Навътре. Тук се влиза. Това е входа в детската къща. Да-да-да-дам! Защо е пеперуда? Има история. Ако ви е интересно, ще ви разкажа някой друг път. Така. Тук имаме един пиклер. Това се казва пиклер. Дървено съоръжение за катерене за по-малки дечица. Почти всеки път го изкарваме, като излизаме навън. Тук имаме различни топки, конуси, въжета. Това какво бяха за боулинг? Кегли. Боулинг кегли, да. Понякога правим различни препятствия на децата, за да могат да преминават, да прескачат, да вървят през въжето зигзаг, за да може отново да се раздвижват. Така, светвам лампата и влизаме. Моля оператор да се събуе обувките. Че е чисто. Държим, тук е чисто. Научили сме децата, като се събуват, слагат си обувките ето там. Ето там си слагат, влизат и си обуват пантofите. Това е едната стая. Заповядай. Влизай. Така, подредили сме. Това е едната стая, която ще ви я покажа. Подредили сме я тази стаичка на зони. Децата си имат възглавнички. Имат си и килимчета. Ще ви кажа след малко за какво служат тези възглавнички, тези килимчета. Тук също. Това е. Ние сме на есенна тематика, затова сме го украсили на тема есен. Учителката си има звънче, който аз не съм виждала да го ползвам. Да, това е друг проект, който са направили децата на тема есен. Да разкажа за разпределението на зоните. Разпределили сме цялата къща на 5 зони, плюс има и допълнителни зони, за които няма конкретно име, но пак е зона, на която децата могат да си играят. Сега, това е сензорната зона. Това е зоната култура. Тя е моята най-любима и най-интересна. Ще ви я покажа след малко. Това е зона математика. Това е зона език. От буквите се сетих. Зона език. Хайде да отидем в другата стая, да ви покажа другата стая и след това ще ви обясня за различните зони. Това е кухнята. Децата си имат техни си приспособления за почистване. Имат си също така и престилки. Тук имаме една зона, която се води зона практически живот. Практически свят или практически живот. Ще ви изложа, учителката най-добре знае. Тук има кухня. Малко далеч сме. Това е кухнята, на която децата преспокойно пак могат да си играят. Имаме и външна и вътрешна кухня. Искам да ви покажа едни плодове и зеленчуци, които е една прекрасна дама. Тя пак е учителка, педагог, не изплете. Тя е Валдов педагог. Вижте колко са сладки. И това е брокола. Така, това е кухнята. Тук децата рисуват. Оставили сме фломастери и пастели. От време на време им се слагаме акварелни боички да рисуват. Тук също така имат възможността да се цапат и да се развихрят. Понякога постиламе на пода чаршаф, сядат на масичките и столчетата и започват да рисуват, да се подисват. Особено моето дете обожава тази играчка. Сега, когато едно дете вземе материал, сяда тук и започва да си играе с него. Като това е материал за сортиране на цветове. И децата трябва да сортират, необходимо е да сортират цветовете по различните малки предметчета по цветове. Това развива концентрацията, разбирането за цветовете, дори знание за формите. Ето това сърчице, червено сърчице, зелена топка и така. След което се прибира. Обърках се. Така. Ето. Така. Това е зона култура. Не знам този материал какво прави тук, но и
И този материал ще ви покажа, той е за практически живот. Сега, зона култура ще ви покажа един материал, който, понеже наложили сме в нашата философия да наблягаме много на тема история, да може децата ни от малки да бъдат закърмени с българска история, защото ние българите имаме невероятна история. И затова започнахме да наблягаме върху тази тема. И сега ще ви покажа един такъв материал. Част от вас могат да знаят, други могат и да не знаят. Не знам всъщност на камерата дали се вижда. Това е Ханко брат и всичките му синове. И задачата е следната. Да разпределят децата. Ето това са имената на всичките синове на Ханко брат. И ние предварително сме им разказали за всичките синове. Ето, примерно, Ханко брат. Ето. Така. Не знам дали се виждат тези лентички. Всъщност тези лентички подсказват на децата кой в кой е. Ето, например, Кубер е ето този. Хана Спарух е ето този. Така. Ще ви покажа и още един материал, който е много интересен. На тема пак околен свят и култура се води. Това е пясък. Това е вода и това е въздух. И тук има различни животни, които децата да разпределят. Птицата лети във въздуха. Пчелата по същия начин. Лисицата е на сушата. А пък, например, само да видя, рибката, златната рибка, плува във водата. Ето този материал. Този материал е, примерно, колко листа има на това колонче. И те се щипката защипват. Зона език е свързан с това децата да се научат и да пишат. Ето, например, тук с маркер подчертават, пунктира. Какво означава зоната практически живот? Всички тези материали, които са тук, се подготвят децата да могат да боравят с нещата от живота, истински живот, практически живот. Ето, например, какво са? Ето, например, сега това е нещо много готино и полезно. Започва детето да чука. За да може точно да се научи да чука. Или да може да шие. Ето обувчици и се прекарва. Ето и се учи да шие. Но пак казвам, те сами решават с кои играчки кога да си играят. Кажа един материал, който е любим на моето дете. Развива много финна моторика отново, концентрация и въображение, разбира се. Той е свободен да закача ластиците по какъвто си начин той пожелае. Не само той, всички деца, разбира се. В горния етаж няма да се качваме сега. Има баня и с туалетна и спалня, в която децата спят. Така. За нас е важно децата да имат свободата да творят, да експериментират и да бъдат креативни. Именно за това им даваме голяма свобода, в другата стая особено, им свободата да си играят по начина, по който те искат, по начина, по който те пожелаят. Ние сме сложили различни материали, с които те да си играят, но ако решат да си играят по различен начин с материала, не ги ограничаваме. Ето сега ще ви дам един пример и ще ви покажа. Ако едно дете, това е играта ето така. Карва се кормичката в съответния отвор, за който е предназначен. Но ако детето реши да го вземе, да го търкаля, сега не може, но като се свали, то може да се търкаля. Ако детето реши да го търкаля, ние няма да го забраним. Но от друга страна е много важно децата да
имат граници. Както аз много обичам да казвам, важно е децата да имат свобода в граници. Именно за това си имаме определени правила, които се спазват. Няма как. Всяка седмица имаме тема. Ето, например, миналата седмица беше темата седмица на строителите и за това имахме доста различни занимания на тема строителство и майстори. Също така, понеже в селото има доста се строи, отидохме да видим строителните обекти, говорихме си за различните строителни машини. Имаме също така, направихме си отделен материал за строителите. Ето сега ще ви покажа. И това е тема. И също така взехме... Какво беше това? Болти гайки. Болти гайки, за да може да си развият фината моторика. По-миналата седмица беше седмица на художниците. Страшно много творяха. Пробваха различни методи на рисуване с боички, пастели, с много различни неща. Така че всяка седмица си имаме тема. Ето, например, утре, не утре, а след няколко дни е Деня на народните будители. И имаме такава тема за народните будители. И така, всяка седмица си имаме тема. Веднъж в седмицата имаме час по музика. Специално музикален педагог идва от Варна, за да може да проведе това занятие. Веднъж в седмицата има урок по музика, веднъж в седмицата има гимнастика и танци, два пъти в седмицата има арт-работилнички и веднъж в седмицата имаме кулинарен час, в който децата готвят и отново се цапат на свобода. Ето, например, миналата седмица сготвиха кекс, шоколадов кекс. По-миналата седмица сготвиха баница по случай Петков ден. Традицията е била на Петков ден да се прави баница и да се подарява на овчар. Ние дори намерихме овчар в селото и отидахме и му подарихме да си хапне сълфота човека баница, защото беше негов празник. Наистина е важно децата да имат свободата да бъдат креативни, да творят, да ги уважаваме като отделни личности, като граждани на света и да зачитаме тяхното мнение. Ако имате някакви въпроси, пишете долу в коментарите. Ще ми е интересно вашата реакция. Ако пък искате да правя още такива подобни видеа, какви да ви покажа различните занимания, часа по музика или арт, работилничките ни, ще се радвам да пишете долу в коментарите. Когато правим нови други занимания и материали, мога да снимам, защото то постоянно се апдейтва тук, така че ще ми е интересно. И да не забравяме на последно място, приемаме още дечица, така че ако вие сте родител, който живее в района на село Опителски или дори ако сте от Варна, възможно е да се организира транспорт. Ще се радвам да дойдете да се запознаем и приемаме още дечица. Ако нашите принципи, нашата философия ви допада, ще се радваме да се запознаем, ще се радваме да приемем още дечица, да станем още повече и по-голямо общество. До скоро, чао!